глобален проблем, но всеки един от нас може да съдейства за преодоляването. Дромавките промени в поведението ни могат да спомогнат за намаляване на въглеродните емисии. Мислете ефективно. Едно от простичките правила при управление на отпадъците и борба с климатичните промени е повторното употреба. Повторното използване спестява енергия и отпадъци. Не залагам на тази идея.